И какво правите хора, аз съм Терминатор, както виждате. Днес продължаваме с тази игра, която сега ще натисна. Не знам името, не мога да прочита. Да започваме с клипа. Тук мисля, докъдето умреш. Не докъдето. Докъдето ще ми дойде. Като ме умръзне, спирам. Браво. Гледай сега какъв съм атак. Да започнем и когато малко да спра звука, че е много силен. Драгън. Откъде ще може да се ликна нещо. Драгън. Да играем на битки. И малко апгрейди. О, ще нам някакъв път на село. Ой, факинг. Ден безплатника. И нещо тъпо. Останах с много малко пари. Дай го отивам да събирам пари. Миналия епизод стигнахме до 7 левел. Так. Той вече съм губил. Знам. Лесен е. Да, лесен е. Ах, тя пъпка. Да. Ох, играта. И направо ги троша. Само дето ми хабят много деймидж на хакер. Ако пише на кристал, пак ще вижда и хубаво. Те ми хабят деймидж. Но те ми хабят... О, моя дия! Вау! Енеми... Все пак ми дава малко голд или такива работи. Офаре, беге! То вълк е безсмъртен. И идва бос батълчето. Аутфинк. Не искам аутфинк. Къде на човек? Не искам да го видя да ми показва Арчер. На изусата. Много деймидж. Пиги. Кой ще ме по-бързо? Ти или аз? Разбира се, че аз. Oh my god. Малко само. Много малко само. Ще умра. Аре! Убиха ма! Та смърт ни беше хубава, човек.
Смъртта ми хич не беше хубава. Какво правя? Какво правя?